Централната избирателна комисия на Русия официално обяви резултатите от президентските избори на 18 март и потвърди преизбирането на президента Владимир Путин. Това съобщи ТАСС. В телевизионно обращение той обеща на руснаците да насочи усилията си за повишаване на жизненото равнище. Путин печели четвъртия си мандат с резултат от 76,69% на 100 от гласувалите. На второ място с 11,77% е кандидатът на Комунистическата партия на Руската федерация Павел Грудинин. Третият е Владимир Жириновски от Либерално-демократическата партия на Русия, за когото са гласували 5,65%. Следват Ксения Собчак, партия Гражданска инициатива с 1,68%, Григорий Явлински с 1,05%, омбудсманът Борис Титов, кандидат на партията на Растежа с 0,76%, Максим Сурайкин, комунисти на Русия с 0,68% и Сергей Бабурин, Руски общонароден съюз с 0,65%. Путин благодари на руснаците, че са го преизбрали и обеща да укрепи икономическия растеж и да решава социалните им проблеми. В телевизионно обращение на живо той подчерта, че Русия ще се стреми да преодолее икономическите трудности. Вы, граждане России, справедливо говорите о снижении доходов. Вие, гражданите на Русия, справедливо говорите за спадането на доходите, за недостатъците в здравеопазването, в жилищно-комуналния комплекс и в други сфери. Виждам във вашето високо доверие преди всичко надежда за промяна към по-добро. Надявам се, че тази оценка е свързана и с работата, която вече е свършена, с позитивните резултати, които вече постигнахме заедно в предходните години. Но това, разбира се, не е достатъчно. На нас ни е нужен истински скок и във вашето активно участие в изборите, във вашата подкрепа, аз виждам готовност за такава работа, за такива промени. Владимир Владимирович заяви още, че много иска проблемите да бъдат решени колкото е възможно по-бързо, че властите ще се стремят към това, но би било абсолютно безотговорно да се обещава, че всичко ще се реши незабавно веднага. Това би бил само показен жест, който цели краткосрочен резултат, а на страната са необходими дълбоки промени, обмислени стъпки, които да носят устойчив положителен резултат и днес, и в перспектива.